Здравей! Здрасти! Обичаш ли Варна? Обожавам Варна. Защо обичаш? Просто не мога да живея без град Варна. Пробвал съм, живях няколко години в София и постоянно си мислех за Варна. Варна е от този тип любови, които като един път се влюбиш в този град, го обичаш до края на живота си. А ще гласуваш ли? Мисля да гласувам, да. Какво би искал да се промени в град Варна? Много неща трябва да се променят в град Варна. Едно конкретно, кажи според теб. Може ли все пак да са няколко? Може и няколко. Първо искам във Варна да няма никакво, повтарям, никакво строителство на територията на морската градина. Искам също така в град Варна да се преразгледат някои вече построени обекти в морската градина и ако трябва да бъдат тези обекти съборени. Защото в Варна има морската градина и това е нейния парк, това не е място за жилища на баровци. Моите уважения. Другото, което искам да се промени, във Варна се строят молове по 3 годината. Така модерно е едно публично-частно партньорство. Нека следващия, който иска да построи мол, заедно с мола да построи една детска градина. Защото е недопустимо. Аз им познавам хора, които се записаха детето в детска градина в град Тервел поради невъзможност тяхното дете да посещава детско заведение в град Варна. Това са варненци, които се записват децата в Тервел. Извинете, това не е политика към варненските граждани. Третото нещо, което искам да пожелая на град Варна, крайно време е да покажем на целия останал свят, че Варна има своите артисти, има своите творци, своите актьори, певци. Варна да почне с една по-добра, по-качествена продукция, да предлага неща и за външния пазар. Защо не във Варна да се случват такива филми, каквито се случват в момента в София. Благодаря. И за финал да има повече независими медии в този град, защото всички журналисти, без мен, работят за някого. Аз също работя за господаря на ефира. Тешко ми е Касиков от Варна. Благодаря.